Ако си търсите яки игри, периферия, джаджи или книги, купете ги от OZON.BG с промокод Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ни. Здравейте, приятели, аз съм Слави и броени минути ни делят от големия апдейт на Clash Royale Clan Wars. Да, войните на клановете идват, супер хайпнати сме всички, но се питаме големия въпрос, ще съживи ли играта този Clan Wars? Горе в дясно гласувайте с този въпрос, имате две възможности, да и не. В предния епизод вие споделихте с мен, когато ви попитах дали умира Clash Royale, 90% казаха да, доста тъжно, 89% всъщност, но това е близо 90% от 23 000 и близо 500 гласували човека. Това е много и почти всички, спокойно може да кажем, от които гледате епизодите на Clash Royale, смятат, че играта е умряла. Да видим обаче дали този апдейт ще я върне отново в компютрите, в смартфоните, в таблетите на всеки един, който гледа канала ни. Дано това да стане, защото игричката е много яка и не ни се иска да умира. Така, давайте сега, докато чакаме мейнтенанса, да пуснем още един try again, да видим какво идва и как ще са структурирани тези Clan Wars, за да сме подготвени. Така, пускаме What is new? Първо, Clan Wars is here. Да, естествено, това е най-голямото нещо, което идва. Сега, заедно с нашите кланмейтс ще се борим с други кланове по света. Ще печелим World Chest. Затова се махна и клан честа. Ще има вече ново, нещо много по-яко, World Chests. Така, Discover New Island. Значи ще има нов остров, който ще е Clan Wars Arena. Много яко, лодката сигурно ще ходи нататък. Качваме се нагоре в Clan Leagues ще има и ще печелим трофей чрез войните. Качваме се нагоре. Колкото по-нагоре, толкова по-яки World Chestове. Така, готови ли сте? Да, сега е много важно. Трябва да сте левел 8, за да имате достъп до Clan Wars. Така, Karaoke Night is here, всички гледахме филмчето, не казват какво обаче ще се включва. Нова карта! Няма апдейт без нова карта, естествено. И Clash Royale ще получи такава. Не се знае още. Оп, да видим. Може би това беше знака, че всичко е наред. И... да! Апдейта е лайв. Ето, веднага се твитнаха. Play now with your clan. Даваме nice. Сега ето го клана, вижте промяната на нещата, заедно ще разгледаме после и как се образуват войните. Така ето War, Past Wars, клан, тук имаме настройките, които са си, Friendly Battle, така, да видим първо главното. Сега тук, като на пръв поглед нямаме промяна, хайде да отворим един чест набързо. Почваме табовете от началото до края. Така, вижте какво имаме за 20 кинта. Имаме Electro Valley Value Pack и 50 000 Gold с Legendary King's Chest. За десерт за този апдейт ще си го купим, скъпи приятели, на края на епизод. Затова останете до края, ще видим какво ще ни се падне от този Legendary Chest. Сега 21 лева. Ух, какво да правим сега? За вас го правя. Дайте сега по един лайк и се абонирайте за канала, ако още не сте. Така, първият етап нямаме промени. Вторият етап, дековете, 5 броя, нямаме промени. Третия етап също горе-долу, всъщност не горе-долу, изцяло няма промени. Тук обаче са големите неща. Friendly Battle може да даваме Triple Elixir Challenge и така нататък. Горе имаме War, No Active Wars, Past Wars. За сега естествено нямаме войни. Така. Нашия клан е напълно подготвен. 50 от 50 сме. Проверявайте, защото много често кикваме. Да видим тук сега Grand Challenge, Classic Challenge и тук. Големият въпрос е как да пуснем война? За сега не виждам нито таба, нито... Да, горе са купичките. Между другото виждаме ги тук с лилавко, така че това ще е, може би, заради лигите, които ще изкачваме и ще печелим War Chest. Добре. Много ми е интересно как да пуснем война. Аз нямам търпение. Я да питаме, готови ли сте за война? Да видим. Сте за война. Така, нека да видим как се пуска тази война. Това са новините, които ще доразгледаме само след малко, да пуснем да се отваря един чест. Така, War обаче... ето, най-накрая дойде и War-а. Сега всичко става малко по-бавно. Вижте какво става сега. Friends си скочи, War и чат. Малко го промениха в движение. Така, Clan War. Пускам директно Start War. Няма какво да се бавим, за да видим каква е идеята. Сега, Collection Day и War Day.
Връщам се малко тук, за да обясним нещата как стават. Аз съм ги изчел, но искам видимо вие да ги видите, за да сте напълно ясно. Войната, както в Clash of Clans, е разделена на две части. Ден 1 е Collection Day. Какво правите в Collection Day? Сега първо трябва да имате минимум 10 клан мембъра. Така, всички трябва да са левел 8, само лидери и ко-лидери могат да стартират война, да ръбърят, така нататък. Collection Day, имате 3 битки през този ден. Целта е да съберете колкото може повече клан карти. Това е много важно. On the map you'll find, ще видите различни гейм модове, където ще може да печелите тези карти. Колкото по-висока е вашата арена, толкова повече клан карти ще печелите. Може да правите различни декове за различните различни декове. Правете различни декове, за да имате различни, за различните молдове, които са на картата. И когато Collection Day приключи, War Day begins. Така, значи, през първия ден, накратко казано, ще събираме карти за War Deck. Колкото повече печелим, толкова повече карти ще влизат за War Deck, от който ще правим дековете за самата битка. Така, виждате клан карти, от тук ще ги печелим, а War Deck, тук ще правите самия War Deck и ще го шервате в клана. Ето го и втория ден, War Day, както се казва. Имате само една битка през този War Day и единствената ви цел е да я спечелите. Естествено. Така, всеки един от вашия клан ще се бие с картите, които сте спечелили с картите, с които сте печели от Collection Day. Ето го, everyone in your clan battle with the same clan cards on your War Day. Ще правите War Deck-а с клан картите и ще го споделяте. Може да го копвате и от Clans без Deck Builder-а. Добре. Така, клан картите, смисъл картите, които ще използвате, не може да са по-високи от собствените ви карти, което е яко, ще трябва да апгрейдваме всички карти, за да може да ги използваме. Може да тествате този War Deck в Friendly битки и make sure to chill. Значи може да гледаме на живо битките и when Clan Day ends, когато свърши този War Day, клан ще има клан трофис, така вашия клан ще спечели клан трофей и ще се подготвяте за следващата война. Така, какви са наградите? Първо, трофеите, които споменахме, ще се качвате нагоре на клан лигите. На всеки край на войната, на War Season, няма да е на всеки край на войната, а на всеки клан War сезон ще има War Chest. Така че, не след всяка война, поне така пише. Your clan chest is based... Значи, вашия War Chest ще е базиран върху лигата, която сте. War you participate. И трябва да участвате в клан лора, така че това е важно. И това е горе-долу. Махаме ги тези неща, защото вече искам да пробвам. Сега, вижте какво се получава. Тук имаме лайв. Има битка с някой със собствения си дек за клан карти. Искам и аз да пробвам, естествено. Да видим какви ивенти са останали. Тук какво имаме? Горния етап War. Илян, едно от три битки вече използвай то и спечелил... Боже, колко грешки права. Използвал той и е спечелил 80 карти. Сега искам да видя клан карти. Ето. Той е спечелил доста клан... Не са 8... смисъл. Ясно. Так. Ето това е спечелил. И тук може да правите вече War Deck-а, с който ще участвате. Сега имаме по две. С кой дек ще се бия? Не, с този искам да се бия. Хайде сега да направим един батъл. Тук имаме малко различна анимация. Searching for opponent. Members online. 6 от 50. Дали сега... Да, намерихме 2 върса с 2 ще е това. Хайде да видим с кой ще играем. Nightmare. Да видим той с Hog Deck. Сега, вижте новата черта, може да натиснете и да задържите, да видите какви карти е заредил вашия кланмейт. Има вече и емотикони от зрителите, скъпи приятели, както може да видите сами. Доста интересно добавяне, ето смеят се отстрани. Естествено, мисля, че могат да се мютват по някакъв начин, ето тук или не. Хай ще ги оставим за сега, за целта на епизода. Лава и голем идват отгоре. Тук ще се опитат да съберем москитарките, но не стана. Не стана, сега ще те изненадам аз от тук и от тук. Така, посъбери ги малко за моите Fire Spirit-чета. Лявата кула изчезва. Имаме лек лак, интересно. Ще иска балансиране.
определено. Да видим как може да предотвратим тази атака. Айде, разбира се, москитарки. Двете успяха да ги дръпнат, но балона ще бъде спрян. Окей, да видим колко карти всъщност ще спечелим. Това е най-важното за нас в момента. Картите, които ще вземем от битките, за да може да строим нашия War Deck. Дали наистина ще се съживи Clash Royale след този апдейт? Нямам търпение да разберем заедно. И първа победа. Good game. Добре. Така, сега ние сме във война срещу май този клан, точка бай, не знам, дайте да видим къде се вижда. Така, какво спечелихме? Още Minion Horde, добре. Трябва да... О, вижте колко яко, то са печели и карти, които се вдигат. Така че ние решаваме дали да апгрейдваме Шон клан. Тук нещо не работи. Левел 2. А, то автоматично се дига. Или не, клан картс. Cannot be higher than your own. Тук може да се апгрейдва. Това е интересно, хора. Това трябва да го разуча малко. Сега моя левел 2, ако искам да използвам, трябва да апгрейдна. И за да апгрейдна... Чак ця. Да не ми вземе... За да апгрейдна отивам в дека си. Вижте колко разлики има. Така, печелим доста клан картс. Между другото. Така че ако... Значи моята е по-ниска, трябва да апгрейдна, за да използвам по-високата в лорд дека ни. За сега имаме само тези карти. Така, интересно. Интересно, много информация. Ето е лодката. За сега аз съм на второ място. Past Wars, нямаме клан. Но срещу кой клан сме в битка? Е, това искам да разбера. Тук не ни излиза нищо. Това са нашите хора. Така, Social Tab е вече. Така, чата може да си го промените. Clan War Started. Friends горе имаме. Добре. Лайф. Всички ивенти са заети в момента. Нашите хора действат мощно на острова. Имам още две битки от Collection Day. Хай сега се върнем отново в новините и да видим какво останало има в апдейта, защото очевидно има още неща, които трябва да преговорим. Така, новия остров го споменахме, клан трофитата, новата карта споменахме и сега може да мютвате емоджитата през всички битки, т.е. един път мютните ли ги, няма нужда във всяка следваща битка да ги мютвате. Това е много интересно и много полезно. Играчите, които квитват 2 vs 2 битките по време на битка, което супер много ме дразни, ще трябва да изчакат преди да могат да играят пак. Ай, честито на всички квитъри, които се махат. По време на 2 vs 2 битка може да натиснете върху името на противника, както ви показах, и ще гледате неговия дек и картата, която смята да играе. Супер яко! Може да шервате вашия батъл дек на клана. Sort your card collection by rarity. А, може вече да реорганизирате по популярност, обаче примерно отгоре са легендарните и после Epic и Rare и така нататък. Сега Supercell ID added to settings. Добре, има някакъв нов Supercell ID. Добре. Шопа, Fortune Chest now contain 2 or more of the Fortune Cards. Имаме Fortune Chest с повече Fortune Cards. Това е интересно, трябва да го разгледаме, да се падне някой. Arena Value Packs revamped including new shop. Значи има нови Value Packs. Супер! Ето един от тях ще си окупим на края на епизода. Balance. We've removed the clan chest. Естествено, защото ще има war chest. И rebalanced several cards. Значи за балансиращите промени ги видяхме и говорихме за тях. Всъщност не сме говорили, после ги в Facebook. Мисля, че Dark Prince, Shield Hit Points минус 25, Goblin Gang, всички гоблини с Spear в Goblin Gang, в нормалния, в Goblin Hut-а, Hit Speed-а е увеличен, той ще стреля по-бавно с 0,1 секунди. Barbarian Barrel Range е увеличен до 7. Knight Hit Points е плюс 3%, това е готино. Dart Goblin-а плюс 3% damage. Ice Spirit-а ще има Area Damage минус 4% и Freeze-а е супер нърфнат, само една секунда ще е вече. Skeleton Barrel-а ще има повече скелетони, 7 броя. Радиуса на Lightning-а отново е на 3,5, след като беше смален на 3. Торнадото намалена на 2 секунди, дамиджа обаче е увеличен с 21%, тотал дамиджа ще обаче минус 3. Magic Archer-а ще стреля по-добре по мишени, които се движат. Spells can be played on the river. А да, спеловете могат да бъдат пуснати в реката, това е малко странно, трябва да го пробвам. Fixed Canon карта не стреля, нещо са фиксвали, Witch-а и така нататък. Добре. Дайте да видим какво става с битката и дали мога да се включа някъде.
Лайф, лайф, лайф. Някой търси ли нещо тук? Не. О, ето един вече ни лефтна, така че заповядайте. Трябва да имате 4300 купи да сте стигали, но в момента да сте на 4000 купи. Така, отивам пак във войната. Тук по две, ето, батъл давам директно. Да видим дали ще може да спечелим още малко War Clan, Clan Cards. Да, Clan Cards. Чакайте, ще сега нови понятия. Имаме Clan Cards, които да използваме в самата война. Така, хайде да видим сега каква е ситуацията. Не, от други кланове са хората. Не са от клана, който сме в война. Сега ще направя така и ще пусна една помпичка. А, супер, нашия човек ще е Lightning там. Чакайте, че се побъркват хората. Аз съм готов тук. Имаме Royal Ghost. Пускам обаче двете мускетарки от другата страна. Да видим сега дали ще има някакъв Fireball или нещо от сорта. Хайде сега зап. Тук между другото вижте екзекутора каква страхотна работа свърши. А аз от лявата страна, от дясната ще мога да направя лека атака и прогрес. О, страхотен лок от моя тиммейт Nightmare. Добре. Продължаваме нататък, аз ще мога да пусна мускитарките отново, за да... Ах, вижте сега обаче, тук този доста напредна с тези принцове. Сега принца е нърфнат, страхотно торнадо отново. Браво на Nightmare, който е моя съотборник в тази битка. Хайде сега ще направим... Не, тук не мога вече да играя така. Там обаче печелим. Добре, лога отново е на лице. Аз продължавам своя пуш с всичко, което мога. Напредвам и да видим сега дали ще може да вземем кулата. Така, и победа в тази битка. Имаме победа, сега ще видим колко ще спечелим. Nightmare Left Chat, добре. Така, 29 Spear Goblina, тук добре, Minion Horde ми е окей. Печелиме яко. Нова карта обаче няма за сега. Няма ги трите мускитарки. Да видим още хора. Доста хора трябва да се включат. Чакайте да видя сега. Кой не си. Вижте колко атаки още имаме за Collection Day. 2 от 2. Аз имам ли? Нямам никакъв ивент, където мога да се пусна. Не. За съжаление нямаме. Така че ще трябва да видим какво става. Сега тук има някакъв драфт челлендж ли е това? Я да видим. Мисля, че това е драфт. Така, хайде да видим как работят емотиконките. Ето ги. Добре. Може да ги подкрепяте и с емотикони в момента. Освен, че може да натискате и стандартната... Какво е това? Тромба ли е тук? Добре. Така, махаме се, за да видим дали не може да се включим някъде. По 3 ивента дава, което е гадничко. В смисъл, ето сега аз съм онлайн и трябва да изчакам някой ивент да свърши, за да мога да се включа в битката. Да видим какво се случва. 2 от 2. 320 карти. Сега аз съм висока арена. Най-високата арена в момента. В смисъл това е челенджер, но като арени е най-високото. И ще спечелвам повече карти от тези, които са предходни арени, доколкото разбрах от апдейта. Да, ето вижте, примерно Gasman има отново две победи, но 240 карти, докато аз съм на 320. Така че сме окей. Да видим сега някакви промени. Тук има ли вече може да се строи дека. Хайде да сложим пеката. Примерно един Nightwitch. И това да е основата на дека. Да вече да дадем идея, че искаме да се строи около тази карта, около тези две карти нашия дек. Да видим да изчакаме още малко. Дали ще може да се включим. Вижте острова колко е красив. Не може да се зумва, за съжаление. Но на Social Tab, освен Chat War и Friends, вече имаме. Малко се промени в началото, видяхте, че не можехме да стартираме война. Но, да видим Green Goblin какво прави тук. Green Devil, извинявайте, Green Goblin. Това е новър с едно битка. И е доста напечено. Защото тук мисля, че той ще си изгуби кулата. Последните секунди, ужас, можеше да победи. Жалко, добре. Връщаме се тук. Ето имаме батъл, директно давам. Searching for opponent. Това сега какво ще е? Deathmatch. Sudden Dead, да. Значи тук който вземе първата, дека не ми е много подходящ за тая работа. Защото тук виждате, който вземе първи кулата, печели, затова няма да използвам помпата.
Жалко, трябваше да се предвиди това нещо. Ах, и лошо пуснах москитарката. Москитарките. Сега да видим дали ще успеем да вземем някое от кулите. Аз ще изчакам да направя по-сериозен пуш от лявата страна всъщност и ще дам всичко от себе си за нататък. Добре, нещата изглеждат добре, имаме москитарка. Не, не можах да запна. О, добре, и победа. Веднага бърза победа, успяхме да вземем нещата. Виждате отгоре човечето едно на едно, значи един от тяхния клан гледа, един от нашия. Да видим още какви карти ще спечелим за клана. Дълъг епизод ще се получи. Не, нови карти не дава, само от предишните, така че може би от тези карти ще трябва да билдваме дека. И сега аз вече съм готов с трите си атаки, не мога повече да правя 480, виждате пред мен. Participating 7 в момента, играем онлайн, чакаме и останалите да се включат. Наистина този мод е страхотен, наистина страхотен, скъпи приятели. Надявам се да се възвърне играта, а вие не забравяйте да гласувате горе в дясно, да ударите по един лайк на епизода и сега за десерт ви обещах, че ще отворим този Value Pack. Вече сме готови. Transaction is pending. Това за първи път го виждам. Сега трябва да изпише Confirmation. О, имаме нови неща. Давам buy. Добре. Сега трябва да изкочи You are all set. Ето новите неща. И You are all set. Сега 50 000 злато. Но какво ще се падне от Legendary Kings честа? Искам да се активирате долу в коментарите и да пишете. Аз лично искам Magic Archer, защото го нямам естествено. Но да видим какъв ще ми е късмета. Така. 4100 gold. О, скоро ще имам 100 000 да се апгрейдна някоя карта. Така, тук избора естествено отива при Minion Horde. Макс левел ще е доста сериозно. А, тук Мега Миниона ще го взема. Много яка карта, за дефенс особено. Отиваме на реарите. Естествено мини пеката, няма какво да се двумим. Така, Хог или Tombstone, съответно Хога. Не че играя с него, но може някой ден да ми потрябва. Тук ще взема, сега Барберен има много, ми от другите има много. Ще взема Барберените, хайде. Така. Стигаме до последните две, ще имаме легендарна карта. Слава богу, тук взимам X-бола, 22 X-бола. Ще може да се дигнат на сериозен левел. И да видим сега какви ще са легендарните карти. Предположение, дано да има Magic Archer. И да, най-накрая, ето днеска ми върви. С апдейта ми върви. Аз нося и късмет на вас, така че пишете долу в коментарите, ако след този епизод сте получили някоя легендарна карта, аз взимам Magic Archer-а. Така. Скъпи приятели, ето какво спечелихме от този Legendary King's Chest. Надявам се епизода да ви е харесал и ако е така, ударете му по един лайк, а ние ще видим дали наистина Clan Wars ще успее да съживят играта и дали ще може да правим някои готини ивенти 10 срещу 10 Clan Wars някъде по градовете. Предстои да видим, скъпи приятели. Чао за сега от мен и не забравяйте да се абонирате.